Сградите консумират огромно количество енергия и са отговорни за почти една трета от парниковите емисии в Европа. Постигането на климатичните цели на континента е немислимо, без да преодолеем това разхищение на енергия и на пари. Инициативата Вълна на обновяване е част от зелената сделка. Тя има за цел качествено обновяване на сгради. За нея ще бъдат отделени по 91 милиарда евро годишно, които в комбинация с други източници на финансиране трябва да достигнат сумата от 350 милиарда евро годишно. Като граждани е важно да участваме активно в обновяването на сградите и да следим за спазването на 6 основни принципа. А именно, искаме сградите ни да осигуряват комфорт на живеене и здравословна среда вътре и вън. Сградите да са добре свързани с енергийната инфраструктура. Да са енергийно ефективни, да използват енергия от възобновяеми енергийни източници и никаква енергия да не идва от въглища и от изкопаем газ. Материалите, които ще се използват, да бъдат достатъчно качествени, за да могат да се използват продължително, многократно и да подлежат на рециклиране. Да бъдат устойчиви на рисковете, които идват от промяната в климата. Именно градушки, бури, наводнения, екстремен студ или жега. Накратко с примери. Искаме да има повече зарядни точки за електромобили и условия за велотранспорт в градовете ни. По-добро планиране на града като цяло, достъпни, здравословни, сигурни домове.